7.10, сутрешният блок на Телевизия Европа. Слушате ни на 105 и 6. В студиото ни е политологът Георги Киряков. Ще коментираме ситуацията на Балканите. Разбира се и някои по-важни теми от страната. Добре дошъл, господин Киряков. Добро утро. Добро утро. Сега, балканският пъзел, така редактора на програмата ни днес реши да акцентираме разговора. Оздравяваме ли още отношенията си? Хайде да започнем оттам с Македония и тръгваме, разбира се, връзваме го и с празника на храбростта. Имайки предвид присъствието и на македонската рота в парада и много, разбира се, хора отбелязаха, че тази година сме се представили много добре. Подготовката е била сериозна. Първо за Балканския пъзъл, който е реден и пререждан сигурно столетия назад във времето, така че нищо непознато не се случва и нищо Uh, което може да ни очуди, uh, не става в момента на Балканите. Е, това е хубав знак. Все пак македонската рота решава Разбира да, да почите но... задото да отбележим. Разбира се. Вероятно и преди много години е имало подобни събития uh, на българска земя. Опити за сближаване с uh, сериозно сближаване с Македония също е имало. Естествено, възражение имало от uh, останалите страни, които uh, тук на Балканите присъстват, разбира се, от много години, от хилядолетия, сигурно. Винаги ще има напрежение по уста България-Македония, винаги ще има напрежение по уста Гърция-Македония, винаги ще има напрежение по уста Сърбия-Македония. Тоест, разбира се, България-Сърбия, България-Гърция, тези напрежения също ще си съществуват по някакъв начин независимо какви събития се случват тук на Балканите. в крайна сметка няма как да пропуснем, че така стъпките, които се направиха, са а, доста сериозни и то в положителна насока. Ето сега е президент а, заявката за добро отношение към български паметници. А, от както започнаха преговорите с Гърция, македонците много внимават как се кръщават паметници, тази же някои ги прекръстика, прекръстика си улици, много внимават какво, какво правят даже един на любопитен факт. Български учени от Българската академия на науките и техни колеги от Македония, финансирани от а, македонската страна, са попаднали на една много интересна находка мастодонт от преди 8 милиона години. Значи, вижте и там какво правят хората. Да, да, и, и динозаврите са македонци, най-вероятно. Е, сега, те, този път сигурно няма да кажат нищо такова. Няма да надявам българват. се, надявам се. А, тези сътрудничества в всички области, особено в историческата, са важни. Но пак трябва да повторим, да го кажем за пореден път. Едно събитие малко е нужно, за да се взриви отново обстановката на Балканите, политическата обстановка. Едно възражение на Гърция спрямо някакви македонски действия. Една съпротива на Сърбия спрямо съществуването на Македония като отделна държава. Един спор за името, както все още съществува този спор. Едно подозрение, че България отново иска да присъедини Македония към своята територия и всички тези процеси ще приключат, както винаги се приключат. Е, за това много се внимава. Всички стискат доколкото до път... могат заби, следи се всичко и от така, ръководните органи в Европейския съюз, Съединените щати много внимателно се гледат нещата под лупа. А, обаче пък излезе едно интересно изследване, и поглеждаме сега към другите ни съседи Гърция, според което 87% от гърците мислят турците за сериозен враг. Нали? Там знаем какви са отношенията. 47% възприемат албанците като враг и сега идват и 45% за македонците. И странно защо сега ето 10% в Гърция смятат, че ние българите нещо сме им длъжни, Така възприемат ни като врагове. Тук съм озадачена специално. 10% не е много. Ня така е, трябва ама, да се радваме, ама ги че... има. Има ги, разбира се, но наистина в контекста на членството ни в Европейския съюз, в контекста на общото ни членство в НАТО и евроатлантическите структури, това са незначителни проблеми и би трябвало да, да успеем да ги преодолеем не от гледна точка на историята, а от гледна точка на настоящето и бъдещето, раз... бъдещето развитие на Балканите и, взаим... и взаимоотношенията помежду ни. Като част от една, от един общ европейски проект не отново да се блъскаме по главите и къде ли не и по кокълчета да се ритаме, за да доказваме, че сме най-големите или единствените на Балканите или първите, които са били тук или от нас, че е тръгнала европейската култура, ако гърците нали, претендират за това нещо като цяло и демократичната култура. Това са неща, които трябва да останат в миналото, трябва да се обсъждат обективно, трябва да има сътрудничество между отделните а, научни институти, що се отнася до историята, но те трябва да си остават на ниво а, обсъждане в исторически контекст. В никакъв случай в настоящ контекст. В никакъв случай. А, Защото наистина това ще доведе за пореден път до сериозни противоречия сред а, под хората. По тази на логика подобни изследвания не са в особен интерес на, а, за региона, а, обаче очевидно някой има интерес да, да пуска такава информация и да се правят. Е, за съжаление, това е втория проблем, който Балканите може би никога няма да успеят да преодолеят. И това е влиянието на големи държави по всякакъв начин, с всякакви геостратегически цели, които те си поставят. Говорим тук предимно за влиянието на Русия, което е изключително силно в Сърбия, доста силно в Македония, има сериозно влияние в Гърция, разбира се, има влияние в България, безспорно. И това направляване на конфликтите от страна на страна като Русия е вредно за, за Балканите. Може би и това е второто нещо, което трябва да преодолеем, освен взаимното недоверие, което имаме от столетието тук на Балканите, и а, да преодолеем наистина от гледна точка на, на нашето настояще и бъдеще а, опитите на големите държави да разпределят да, да и преразпределят и, пре и територии, и националности, и економически и геостратегически интереси тук на Балканите. Нали, не, Неотхвърляно, разбира се, влиянието и на други големи сили. Турция винаги е била също тук силен и влиятелен фактор и заради имперското си минало, и заради сегашното си желание да бъде основен регионален фактор в политиката в този регион и не само в този регион, защото Турция има интереси и в Близки изток и в Северна Африка. Навсякъде, където тя е била част от. Uh, Османската империя. Ето сега, като споменахте и за Турция, Александър Вучич uh, прави много интересни реверанси по отношение на управлението в момента в Турция. Непродолим фактор в региона. Очевидно е така. Uh, само, че какво, какво точно може да има между Сърбия и Турция към момент? Знаем, преди Ердоган беше в Сърбия. Интересно би колко направи там бизнес интереси. Сега е Вучич. Това е част от този балкански геополитически пъзел, за който говорихме и в началото. Сблъскването на тези най-различни интереси и натиска отвън тук нещата да не се окрутяват и да не се, и да не се стигне до сериозно дългосрочно разбирателство между отделните народи, живеещи на Балканите. И, и, и това също е голям проблем за Балканите това прескачане на отделните политически лидери в отделните държави, в случая в Сърбия, между големите играчи. Тази, днес ще, ще се виждаме с руски лидери, с Путин или с Лавров, и ще обещаваме сътрудничество от векове за векове. Утре ще дойде американския. Uh, заместник uh, държавен секретар, uh, на него ще му обещаем, че uh, няма да пречим, примерно, за присъединяването на uh, Косово, Македония, Албания към uh, НАТО. Uh, Еми, това ден, ли, това е дипломацията, не, не така се прави още. Да, но uh, разбирате, че когато почнеш да, да, да търсиш различни столове, да сядеш на различни столове, накрая може да се оказаш без стол, нали, да, да седнеш някъде по средата защото в крайна на крещата край някой от тях няма да се съгласи с а, това шикалкаване и люшкане от а, интерес на интерес и, ще, и просто ще дъпне стощо изотзад, както се казва. А, при нас има ли го това шикалкаване? Сега... За наша огромна радост от 2007 година насам, откакто сме член на Европейския съюз, започнаха едни доста сериозни процеси на преодоляване на всички тези исторически... Наслагали се а, проблеми и недоверия към останалите на Балкански полуостров. С, разбира се, с а, известна доза самочувствие, с известна доза страх а, се подхожда към всички тези а, взаимоотношения и с Гърция, и с а, Турция, и с а, Македония и Сърбия. А, тук Румъния изключваме по някакъв начин. Тя може би отвъд Дунава вече не са Балканите, въпреки че е все пак е част от Балкански полуостров. А, и се надявам от тук нататък българската външна политика да продължи по този път, въпреки че има индикации винаги и покрай намесата на Русия във вътрешните дела, и покрай влиянието в енергийната сфера, да залитаме отново към стари външнополитически политически рефлексии наши. Това, между другото, е доста интересно, което споменахте за Румъния. Наистина, сега като се замислим, се оказва, че напоследък в фокуса са ни... Точно изток-юг и юго, и юго по тази линия, нали, Албания, Сърбия, Македония, Гърция, Турция, а, за Румъния малко поспряхме да говорим. Защо така? Може би Румъния е част от а, онзи запад, който света помни от а, преди освобождението на България край на краищата, Дунава е била в един момент границата между изтока и запада. Освен това, Румъния все пак успя за тези години да напълно да се интегрира към западния, западното мислене и западния начин на живот, западното възприемане на демокрацията и демократичните институции. Докато ние все още се люшкаме малко към ориенталското възприемане на правене на политика. Тоест, тя, тя стои и в страни от а, а, борбата между големите. Ами, за съжаление, ние се явяваме буфер тук между а, сериозни външно политически и геостратегически играчи, които искат да влияят а, по някакъв начин на процесите тук на Балканите. И това, и това ние трябва да го преодолеем. Тоест, ние също като Румъния трябва да вземем сериозен предмети от Румъния, да се интегрираме към всички тези неща, за които а, ви говорих преди малко. И към западния начин на мислене, и към западния начин на правена политика, и към върховенството на закона напълно не е. Нали, абе, виждате ли, и в, а, и в Западна Европа има корупция, и в Западна Европа а, има шуруба дженнащане някаква, и в Западна Европа не винаги върховенството на закона е а, гарантирано. Този начин на мислене ще ни вкарва за, а, пак и пак в, а, е този, в тази буферна роля, която ние играем на Балканите от много години това е основно въпрос на политическа воля ли е пак? На цивилизационен избор плюс политическа воля. Сложно става, още по-сложно Разбира се, а, за това казвам, че досегашната политика на Третото правителство на Борисов по отношение на Западните Балкани, изобщо по отношение на балканската политика, с внимателно пристъпване в а, тези а, сложни а, и конфликтни региони, а, е по-правилната от а, Позиции, които сме имали през годините и преди приемането в НАТО и Европейския съюз, да защитаваме а, политиката на Свобода Милошевич срещу а, политиката на Запада, изобщо на Балканите и ред такива външно-политически грешни избори, които сме правили през годините, ние трябва да, да ги преодолеем. Няколко минути до финала на разговора имаме да припомня за нашите слушатели в студиото на Европа сутрин е политологът Георги Киряков. Да погледнем отново към вътрешната ситуация. Сега интересни срещи предстоят тази седмица. Вие какво виждате в тях? Корнелия Нинова ще се среща с ръководителите на част от ръководителите на Обединените патриоти. Каракачанов и Валерий Симеонов в тази седмица поканили се, обяви го в национален ефир пред очите на господин Дончев, Томислав Дончев. Сега нещо, задава ли се там, може ли да има нещо между БСП и патриотите, нещо да гласят на, на ГЕРБ, както веднага нали, могат да изкълчат някои асоциации? Освен хапване на обещаното Агнешко, не виждам особена причина да има такава среща между коалиционния партньор в управляващата коалиция между ГЕРП и патриотите и основната опозиционна партия в парламента, колкото и да е слаба, колкото и да а, не успява да пробие сред а, някакви по-значими електорални маси. А, надявам се обаче това да е някакъв опит за диалог между основната партия ГЕРБ и основната опозиционна партия БСП. През патриотите. През патриотите, разбира се, защото има някакви национални цели, които трябва да се постигнат и едно а, неконструктивно поведение на, на БСП или тяхно залитане а, Отвъд евроатлантизма би навредило изключително много в момента на и във вътрешен план, и в международен план на България. Като член на Европейския съюз, като член на НАТО. Разбира се, и трети вариант има, той е по-прагматичен за патриотите. Те може би гледат вече в една крачка напред, към следващото управление възможно, ако то вече не е с ГЕРБ, те отново да бъдат част от някаква управляваща коалиция, за тях това не е. Не е бил никога основен проблем или ключов проблем. Те не се определят нито като десни, нито като Леви. Те са патриоти, които по някакъв начин мислят за социалното в управлението на държавата. Тоест, биха могли да бъдат определени като Леви, но и мислят и за чисто патриотичната линия, която трябва да държи България и спрямо населението си, и спрямо своите съседи, и спрямо Европейския съюз. Тоест, някакси по- Дясна, ако в а, някаква политическа логика, ако трябва да мислим, по-дясна политическа линия. Да не би пък и те да виждат по-рано избори. Въпреки, че ваши колеги казват, едва ли това ще стане преди, преди изборите европейските, за европейските избори. Няма, няма как да се получи Какъв, какъвто и да е сериозен катаклизъм, в който да наруши сегашния баланс и сегашното разпределение на силите. Виждаме, че от доста време социологическите данни показват ясно подредено електорално статукво, което не се е някакъв много сериозен вътрешно-политически катаклизъм трябва да случи, или външно-политически, не дай Боже, за да се разместят тези фигури на, а, в този сложен балкански или български пъзел. А, и съвсем на финала, а защо Волян Сидоров не иска да се види с Корнелия Нинова? това вече не мога да... Може би само мога да гадая. Може би имат някакви търкания от времената в СДС. Добре, благодаря ви. Георги Киряков от Апоритологът, Георги Киряков, гост на Европа. Сутрин след малко поредните ни новини. Останете с програмата ни.